и една класическа манджица, която съм показвал, че казвам, подобни варианти. Уникална с своята консистенция, че съм сложил, както се вижда, не е много добре нарязани, но това може да се оправи, ще ги понамачкам после, след малко. Така, преди да я пусна. Манджица, която е нещо като буламач, както се казва на български. В този случай големите подобрения са люти чушлета от буркан. За пореден път използвам масълце от кокосово масло. Подправките са ясни, червени от пипер, иначе казано чили, джинджифил, куркума, лукче, чесън, че домат, както виждате, съдържа това нещо, освен тези чушчици. И като цяло, това е базата и аз ще добавя още няколко неща, но силно препоръчвам време, пак както съм казал, така да си има вегетариански храни, защото е супер важно.